Здравейте хора, аз съм Пръш БГ, с мен е Ванката БГ. И аз днес ще играем PvP, да видим кой е по-добър. Той, ама какво? Нека да За всеки има започваме. по един чест. Моя е долу. Ама тук това трябва да го правим, още не сме го правили. Къде бяхме геймът. Нищо махам такива брони. Да. Та ти долу ли си? Идвай. Ще резервирам. Не мога да бием ли? Не мога да бия, спри, не мога да бия. Не мога да бия, на гейм. Уф, не. Год. Преди го бях пуснал. То. Би. Това е да се изложиш на PvP, чек. Какво да направя? Админ съм. Мамка. Че не мога да се оправя. Я потренирам малко за тебе. Ела, Перник. Перник. Я падай тука. Не мога да се обръщаш така скорост. Умираш. Нали знаеш, че тук няма как нито да изляза, нито да умра. Тъпът света. Де факто аз побеждавам, човек. Добре. Не, тая игра. Побеждавам? В смисъл, Да. къде животни? Аз къде че там ще умра. Добре, фикс албай. Първият рунд победих, 3 рунда ще бъде. Колко ябълки имаш? 20. И аз. Имахме 22, добре. Оф. Чай, аз пробвах да измана и си взех енчантнат меч. Не си дълна. Аре, идвай. 3 рунда са. Добре. Аре, бабе. Който иска да се обрежи търси се движи по-далеко. Така открива сигурно по-добре коли. По-добре. Добре. По-добре. Това е поживее без неподобно. Научиш мантиничи. По-приятно. Infinity Dream Meeting. С 5 години няма никога. Това е пътя. Ти си имаш ли? Какво? Няма търпен пром да го обработя това. Аре, бабе. Аз те загубих. Ти ще го обработваш ли? Ще се пром, да. В такъв случай, може аз между другото. Ти дръпна ли ти поне яйцата от ябълката? Да, къде гледам как бягаш. Правя това. Ма ти скилара ли си, бе? Кила, да, ти чуеш Не се. си как. Много силно спамиш и нещо меч. Може и да съм свикнал. Да, я падай. Да. Не. Стой си долу. Този път няма Да тика. Това е глупо от тук, ти ще го махна честно. Да. Яко си е. Ти че... Си нупче хвата. Не, възикам се. Побеждавам, човек. Не побеждаваш, виж, ще изляза. Ще излезеш другия.
нищо, аз ще убия. Побеждавам, ти би трябвало до сега да си пукнал. Кой спечели, но там един банкар с летик. Побеждавам. Не побеждаваш. Филма една. Аре, третия рунд. Ела. Че бях на пажените. Да, служи си ги бе. Не е честно. Добре, тогава искам за трети рунд да играем в друга арена. Добре, аре. Аз ще ти дам арена. Аре да. Ще телепортна и почваме PvP. Ма, веднага почвам пи. Давай чай само тук да изравним. Папара, човек, сега ли имаме да го правиш? Ето е, готов съм. Колко ябълки имаш, бе? 16, те имам бие, бе. Добре, ай скачай. Долу ли, а? Тук е нашето PvP. На геймът ли си, бе? Не си на геймода. Поне ще измерим бързо, какво ще кажеш. На колко сърца си, бе? Ти? Ти? То казва ли се? Мина ли жълтите, бе? Още не. Колко ти остава? Сега минах. Чак сега минах. Чакай, топнах. Си пъгачето там, бе. Арвай, няма ли мрежа? И още не съм имал втора златна ябълка. Help! Help! Те ще ни изпадат броните скоро. Знам. Стоп. Да видим на колко са ни броните. Не, няма такова, няма такова. Добре, Играем без команди. Защото ще ти хвърля две грамотевици и си до там. това ще е дълъг клип. Ама и даже интересно. Има ли ако съм някоя друга музика? Ти докато я изяде, аз те убих, бе. Да. Замина ти каската. На тебе как се начупи нищо, бе? О, всеки момент. Хук бях на две сърца, 3.
Ще умреш. Паднаха ти бутушите. Твоите паднаха. Ама ти си много напред. Какви да е. Паднаха ти гащите. Ага. О, добре, аре. Добре хора, това ще всичко от нас. Аз го бих 2 пъти, той ме бие 1 път, така... Ама нали играем да. до 3, айде играем сега. Ама искам да играем с голи ръце. 3 Искаш? рунда! Аз съм бил 2, ти си бил 1. А играем с една с голи ръце. Лърп. Добре, айде. Идвам. Ти нещо съм бил хакер с голи ръце, човек. В смисъл, той ме чака да се смеч. Много дълъг става. Ще играем, ма няма го снимам. Добре хора, това ще всичко от мен и от него мисля. Колко по-дълъг стана, бе? Снимаш ли? Снимам, да. Абе, аз чакай още една битка, бе, иди, бе. Не. Добре хора, това ще всичко мен. Чао, чао. Добре хора, тогава... Ти, ако продължаваш още да снимаш, давай да се бия с теб да те бие и... Ай. Снимаш още, Ларп? Да. Рез. Кои с тия брони, бе? Опа. Пали. Абе! Шало. Аре бе, бията с гола ръка, бе, бати. Само че си взял ябълка. Не. Ти си с хак, аз не мога да удара ние път, признай си. Оф, чакай, обръщам го. С хак си, гадино. Да. Да ти го върна малко, ли? Ти ще спираш ли скипа? Ами да, спирам го между другото. Чакай малко. Сега ще помп. Чакай хора, това беше нашето PvP.